с колеги тук. Мира. Виж сега. Колко Него е колеги. там последния. Да. Тук вече свърши нашата зона, нашата област Андалусия и влязохме тъкмо в Мурсия и видяхме това готино плажче, много чиста вода, такива къщи, пещери, барчета и разбира се много кемпери навсякъде, които си карат зимата тук. Да, трябва да си го отбележиш на картата, защото е много яко. Виж самия плаж колко е хубав. Какъв плаж е? Колко е чисто. Това е много чисто. Само за кемпери няма такива други. Вижте хубав пясък е. Обаче къде е тази пещера? Вижте, тук е показано. Да. Обаче колко кемпери има. Сендеро Лос Коседорес. Виж. То си има маршрут и с маршрута отиваш до тая пещера с кристалите. Има Водата ли? Не, има пешеходен маршрут. 4,8 км за 2 часа и 10 минути. Защото аз не бях пътел. Оле, колко е хубаво тук. Тук е много добре. Виж водата. Виж водата колко е чиста. Вау! Страхотно. Открихме случайно супер плаж. Тук е това си го отбелязано. Да. Жестоко. Хората на 25 февруари. Това си е лагуна. Мамо, къде се ходи? Супер е тук. Мамо! Вау! Стой тук. Да, оставила си ги една жена. Връщай се. Внимателно. Не мога да слеза, защото имам вода. Идвам. Имам още една тапа. Катя, с още една тапа. Те пиете се кафе или не? Да, Или мен не? Реши да продължаваме. Хайде.